Здравейте с поредния поучителен клип. Днес ще ви запозная с няколко прости настройки, които ще ви дигнат FPS-а. Преди нямаше нужда от тези настройки, но след многото апдейт на CS-а, просто играта върви много зле на скъпи компютри. А какво да говорим, среден или нисък клас такива? Моя първи съвет ще бъде да си апдейтнете Windows-а, а това го правите от тук. Като натискате и системата автоматично ще го направи за вас. Сега ще оправим малко Windows настройки, като от главното меню тук влизаме в System и оттам на нотификации. Зависи от езика, ще ви е нотификации или notifications и ги изключваме всичките. Бързо включване от мен от мазата. Да ви напомня да се абонирате за YouTube канала за още компилации, да ме последвате в Twitch, където в момента сме 753 човека, чакаме да станем 1000 и ще има giveaway. Всичките 1000 човека ще участват в giveaway, така че побързайте. И накрая, но не на последно място, не забравяйте за Instagram, може да ме пробите там, да има за кучките, бе. За останалите настройки, просто ме следвайте. Продължаваме с Windows настройките, като ще влезем пак в началното меню и после Privacy и просто не следвайте какво да направите. Сега е време малко да жертваме красотата на Windows, за да имаме повече перформанс, а именно това ще стане ето така. Време е за малко Steam настройки. За останалите настройки, просто ме следвайте. Разбира се, ще трябва да бутнем някои настройки в самата игра, затова я отваряме и слагаме всичко на лоу. Всички настройки и команди, които виждате в клипа, ще бъдат долу в описанието за по-лесен достъп. Не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите коментар с колко повече FPS ви върви играта.